Хората, с които се говоря, казват две неща, че за тях Европейския съюз е за младите еразъм и възможността да пътуват само с личната си карта, а дори вече и без проверки. За останалите е една табела, на която пише спонсорирано от Европейския съюз. Казвам се Искрен Митев, на 35 години съм. Аз съм едно обикновено момче, роден съм във Варна, израснал съм в Бургас. Преместихме се в София, учих тук английска гимназия, след това икономика в Стопанския факултет на Софийския университет. Ходих по еразъм в Финландия, където учих международен бизнес. Картата за градски транспорт струваше 50 евро и тогава това за мен бяха изключително много пари. И затова аз ходих с колело. Там беше минус 36 градуса и си спомням как с другия българин, с който живях там, сутрин се обличахме като седно ще ходим да караме сноуборд и ни замръзваха сълзите на клепачите, толкова беше студено. Една от причините да се върна беше желанието ми да допринеса за България. Върнах се в България, защото има неща, които чужбина никога няма да имаш. Подправките на живота са тук. Ние направихме продукт, който позволява на хората да пишат по стените. Стената не е само нещо, на което можеш да се облегнеш, а нещо, на което можеш да оставиш идеите си. Когато напуснах компанията, бяхме спечелили компания на годината, стартъп на годината, фаундър на годината, иновативно предприятие, предприятие с голяма добавена стойност. В политиката, както и в шаха, най-важни са първите 3 хода. Аз винаги съм следвал следното. Да спазвам принципите си, да бъда постоянен и да уважавам хората, с които работя. Познавате ме добре и знаете, че не мога да мълча, когато някой лъже от парламентарната трибуна. И в Европарламента няма да мълча. Ако ме подкрепите, ще имате човек, който говори от ваше име и казва истината.